Здравейте, приятели на Склад ТВ, аз съм Рос и вие сте с втората част на земните трансфери, не знам, може да е по-къс, нямам представа. Благодаря за предложенията, някой ще ги видя, но след като ви кажа тази новина, че когато бях на море, толкова се задълбочих една вечер и си набелязах 24 играчи, от които които ще се опитам да привлека. Сега ще започнем първо с това, че аз промених статута на Корте и Лобаса, които ще ги продавам. Трансфер листа, виждате, че са. И сега това, което ще... Това какво е? Това да го дам, да. Другите играчи реших да ги оставя все пак и сега ще започнем първо преговорите с... Момент. С свободните агенти, които съм си набелязал. Сега няма да правя тези неща, които почти всички други правят, именно че купуват свободни агенти, след това веднага ги продават за пари. Това е тъпо според мен. Сега започваме с този. Между другото само се малко... Даре, с малко ще ви покажа. Франческо Сигньори, 23 годишен с 66 overall, defensive middle. Имам предвид... Само момент. Който е дефансивен полузащитник, аз имам трима, Кларк, Крац и Майек. Като Майек, след като, ако се сещате в миналия час, аз го давах под наем. Но когато се върне ще го продам след края на сезона. А Кларк, знаете, е на 28 години, някой от вас, и затова все пак трябва да му търсим заместник. Нека да видим сега какъв да ни е, какво да му предложим. Той... Значи 4 години, 3000 заплата, бонус per goal, ще му дам 5% или не, 10%, хайде. Той не че ще вкарва. Сега изпратих ли му? Добре. Сега, следващият от листата с свободните агентите, също са двама, е Жоржиньо. Като му видях само цената, стоеността и реших да го взема все пак за всеки случай, ако нещо много стане за работата. Той е на 20 години с 62 оверал, а е централен... полузащитник, 4 милиона е неговата стойност и ще му предложа 4 години, като ще му сложа 5% за всеки вкаран гол. Така, за жалост аз трябва обаче да стоя с кръстени ръце, докато не ми купят някой играч, надявам се Смит Хамбургер да му предложат нещо по-добро. Сега, от тези, които са поставени като на пазара, от техните клубове. Всъщност аз не мога да направя за жалост нищо, но съм се набелязал някои интересни играчи, сред които имаме и българи. Да видим какво ще стане. Така, това е за Сигньори и Жоржиньо също. Трансферна оферта за Мюлер, 900 000. Това е доста малко, бих могъл да кажа. Защото все пак неговата стойност е над милион. Мисля, че определено не се заслужава. И ще продължим към следващия ден. Но мият, че не е цял месец с трансфер, ще е забавно. И ето, че Сигньори ми решава, че ще бъде при мен и много се радвам. Вече сме с още един играч отгоре. И ето, че Жоржиньо също идва към мен, така ще му викам. Готово. Също така съм набелязал и играчи, които са под наем. Обаче, това е по-нататък, ще го видите.
И за жалост, до тук приключваме с трансферите. Нямаше това, което аз мислех, да ми предлагат оферти много, за да мога да стигна. След края на следващия матч, който ще бъде срещу Санкт Паули, нещо много тежко може би, ще продължим с още една седмица от зимните трансфери. И съвсем малко ще остане. До края на трансферния прозорец, надявам се да ви е харесало. До следващия път.